които са обявени, които остават обаче за сметка на следващия кмет, да се надяваме, и ние сме уверени, че това ще бъде господин Алексиев. Аз по-голямата част от времето съм и в Поморие, както и тук в нашия щаб. Плътно съм зад гърба на господин Алексиев, както и всички колеги, това, което каза господин Бойчев. Ние сме готови да му помагаме и сега, и след това в Народното събрание ни е ясно какво ще се случи, че трябва твърдо да се работи за Поморие. Има настройка за промяна между хората в общината. Да се надявам, че те ще му гласуват кредит на доверие и се надявам, че пък той ще го оправдае на 100%. Така че пожелавам успех на него и на абсолютно всички кандидат-кметове в нашата община и в цялата страна. И с една позитивна кампания и едно позитивно отношение от вас, смятам, че ще успеем. Благодаря. Леди, имате думата. Василия Босове. Господин Алексиев казах преди малко, че от Министерството на финансите сте получили справка, че общината в момента е на минус с 3 милиона и 668 хиляди лева. Това няма ли да ви тежи като бъдещ кмет? Как смятате да изчистите това задължение на общината, за да можете да инвестирате в инфраструктура от всички за изпълнение на тая програма, която казахте? Това ще тежи на всеки един, който е кмета на община Поморие, защото това не е цялата тежест. Аз казах, че това е справка до 31 юли 2011 година. Трябва да излезе справката до 31 август, а трябва да излезе и справката до 30 септември. Докато приключат изборите, ще стане 30 октомври. И според моите наблюдения и екипа, с който работим, цифрата ще нарасне до към 6 милиона, между 5 и 6 милиона, защото изключително много предизборни дейности се свършиха през активния туристически сезон. Само за тази прословута сграда имаше бюджет 1 380 000, а обществената поръчка е на стойност 2 милиона и 100 000 без ДДС. 700 000 лева откъде дойдаха? Не са гласувани от Общинския съвет. Няма постъпило дарение, а те все още не са отразени. Тротуарите, ако дойдете в Поморие, те продължават частично да се правят тротуари. Значи това е управление на парче, тук да направим нещо, където имаме голяма компактна група избиратели, само и само да ги излъжем и да гласуват за нас, продължава. Но въпросът е много точен и коректен, защото ако господин Златанов спечели трети мандат, тази цифра показва, че нищо няма да се случи в Поморие, защото той само ще се разплаща, понеже договорите са подписани от него. И той трябва да се изпълни ангажиментите. И обществените поръчки тип бикини, които бяха за плочките, защо не са тип боксерки, примерно? За коя улица са? Ето тези ангажименти той трябва да ги изпълни. Но ако аз стана кмета на общината, абсолютно всички договори ще бъдат ревизирани. Абсолютно всички. И договорите, които не са законосъобразни или не са целесъобразни, няма да бъдат разплатени и няма да допуснем тази тежест да падне върху обикновения гражданин. Това, че даден човек се е вживял на всьо и вся в дадена община, не означава, че хората трябва да му плащат сметките. Значи тези договори ще бъдат дадени на съответните компетентни органи и който е подписал договорите да си носи персоналната отговорност. Жителите на община Поморие нямат вина, че един управник се е превишил правата и е подписал нецелесъобразни договори. За това аз нямам притеснение, защото всички договори ще бъдат ревизирани, цялата дейност на общината ще бъде ревизирана и оттам всичко поставено на един изключително строг финансов контрол. Катя Николова, Радио Фокус, Бургас. Поморие е туристическа община, за туризма няколко думи да кажете вашите планове за развитието и отделно знаем, че там в Общинския съвет много е силно влиянието и на ДПС. Как ще привлечете тези хора да гласуват за вашата програма? Първо ще ви отговоря на въпроса за туризма. Туризма е изключително важна част от икономическото развитие на Поморие и ние няма да разчитаме само на традиционния летен туризъм, който за жалост поради метеорологичните условия е в рамките на 2 месеца. Ние имаме едно невероятно природно богатство, наречено Поморийско езеро, където имаме лиманна лечебна кал. Тази кал
А ако наистина ние развием един медицински и балнеоложки туризъм, можем да направим така, че сезона в Поморие да бъде целогодишен. Не случайно министър Нона Караджова, когато посети Поморие, заведах да разгледа езерото, да разгледа процедурите, които се правят. И в момента водим разговори и ще отстояваме това нещо вече в качеството си на кмет пред Министерството на околната среда и водите, респективно пред Министерски съвет, да се предостави концесия на община Поморие за управление на Поморийското езеро, за да може наистина да развиваме медицински туризъм. Пак казвам, основно балнеология. Другото, което е много важно, имаме един друг природен ресурс, който община Поморие също не се умя да започне да го експлоатира. Това са минералните извори. В село Каменар, което е на 6 км, и в село Медово с изключително добри показатели. С промените в закона за водите, общините могат да си вземат тези минерални извори за 25 години на концесия и при една правилна стратегия и за спа туризма, балнеология и спа туризъм, мисля, че ние можем да направим една целогодишна туристическа дестинация по море. Защото пясък, слънце и море има навсякъде, по цялото Черноморие. Но това, което имаме ние, го нямат другите общини. И там е нашата ниша, там ще се насочим и мисля, че ще имаме успехи. Още две думи за туризма. В Поморие се провежда църковния фестивал на Света Богородица Достойно Ест. Искам да заявя най-отговорно, това съм го заявил и на Сливенския митрополит дядо Йоанники, че този фестивал ще се разраства. Интересът към този фестивал е изключително голям. В началото на юни месеце няма да се ограничаваме до 1000-1200 хористи, напротив. Всяка година този фестивал ще се разраства и ще стане наистина един международен фестивал. Това е единствения в България фестивал, който се провежда. Тоест, това е другата форма, фестивалния туризъм и културно-историческия туризъм, защото в Поморие е единственият действащ мъжки манастир по цялото Черноморие. Една невероятна атракция с един запустял манастирски двор, където също сме водили разговори с Сливенския митрополит. Там да се изгради един хубав парк, за да могат наистина хората да се разхождат и като правят посещения в манастира, да могат да се разходят, да си купат това, което предлага самия манастир. И икони, и всичко, което правят монасите. И не на последно място куполната тракийска гробница. Тя е тракийска, но от римския период. Изключително произведение на траките като строителство, може би по-добро от казанлъшката. Но за жалост до там дори път е изключително лошо състояние, да не говорим за паркозони, зони за отдих и така нататък. Така че това са посоките, които ще работим, за да удължим туристическия сезон.